планина живяла баба Марта със своите двама братя, голям Сечко и малък Сечко. Оттам те чували, виждали всичко, каквото ставало по земята. Голям Сечко цял ден ходил и се скитал по студовете, вятър годувал, вечер се прибирал, капнал от умора. Малък Сечко по реки ходил, леда чупил, снега топил, порой отправил, горите чистил, гнезда за скотците готвил, по цял ден ходил нагоре, надолу. Фиу, слънчо, пребирай се зад облака, защото искам да завали сняг над гората, да духат ледени ветрове, да скове земята студ и мрак. Фиу, аз искам същото, братко мой. Един ден, вървейки в гората, голям Сечко видял едно зайче, което зъбнело в снега и го попитало. Защо се гушиш в снега, зайко? Защото ми е студено на кожухчето. Не бой се, аз скоро ще си отида и ще дойде баба Марта да стопли земята, хората и животните. Ти да не ме лъжеш, голям Сечко. Слънчо, бре, къде изчезна? Олеле, ами сега голям Сечко успял да открадне преждата на баба Марта и баба Марта няма от какво да изпреде мартенички. Травала, днес баба Марта ще раздава мартенички и аз като пръв помощник сигурно ще получа най-шарената. От един час те търся, магаренце. Къде се мотаеш? Ти не се радвай много, защото няма да получиш никаква мартеничка. Как така? Еми баба Марта ми обеща. Слушай, голям Сечко с хитрост открадна преждата на баба Марта. И тя няма от какво да опреде мартенички на децата. Как я успял? Не знаем! Навярно с голяма зимна хитрост. Дръжте крадеца! Добър ден, мили деца! Зная, че ме чакате, но какво да направя, като някой ми беше откраднал преждата и трябваше да изпреда мартеници от друга прежда? Някой да знае кой ми е откраднал преждата? Голям Сечко! Извинявай, баба Марта, трябваше да си опреда ръкавички, защото ми беше студено. Да му простя ли, деца? Да! Бабо Марто, ти ли запали навредни бухарите ти ли на с кукичета, всички момчета и момичета? Ти ли отърси снега от елхиците, ти ли обагри в зелено тревиците? Ти ли повика топойните птици? Аз, дечица мили, аз всичко направих. Ти ли пробуди Добрите пчелици, ти ли по пъстрите горски поляни, пак за игри и песни събра. Аз, дечица мили, аз всичко направих. Първо на гората да листят листата и да дойдат всичките, щъркелите, птичките, първия певец, косът хубавец, а пък на градините да цъфтят гергините и латинки шарени и пожурялени, ябълки да зреят, круши да жълтеят, а пък на дечицата бързах на ръчицата, мартенички чудни, с ресни червени, да са ранобудни, да растат за смени. Заповядай. Благодаря.
носи на дечицата. Баба Марта троп, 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 бърза през дворицата. Мартенички цял бързо носи на дечицата. Бабо Марто чик-чирик, вика и вратченцето. Мартеничка ми държи пъстра на вратленцето. Бабо Марто чик-чирик, вика и врабченцето. Мартеничка ми вържи пъстра